Да, здравейте хора, аз съм Гого и започваме с Майнкрафт, Ultra Survival, моя сървър. Направих го, спалнаме ето тук. О, уау, как лаки. Так, ето едно дърво хубаво. Байома е хубав. Ох, що така лаги ве? Чак, чак. Аз вече видях кришката. Не искам така ми се клати ръката. Що го сложи блокче? Да, се похваля за новия ми скин. Да, хора, аз казах в предния епизод, че няма да снимам само на GTA. Ще снимам и на Minecraft. Ох, въпсата ми падат. Защо? Нищо. Уа, и дърво е толкова пък. И чак пък там нагоре. Да там не мога да стигам. Тей. Дай да ви... Ау, въпсата ми падат, защо така? Вижте само като съм надолу или нагоре не ми падат. Чак. Ауточом, да. А така. Вече се оправи. Куче, бау. Добре, нямам какво да кажа. Да, днеска е петък. Ще почивам 3 дни плюс понеделник, защото не е учебен ден. Почвам вече да стримвам само на телефона. Не знам защо. На PlayStation още не ми е кеф. Чак. Да. Много бързо стана вечер, бе. Нищо. Вечер е. Не съм си пуснал зомбитата. За първа вечер ще ги спрема, ама нататък. Защото това без така, без... Да, забравих, че играем и онлайн с хора. Изтегли си приложението, ще снимам. Ох, смердик ми е 2 пъти по-лесно. Не знам защо. Е точно един стак. Добре, проблема е, че аз трябва малко да побързам. Да спринтна малко. Да спринтвам. Ехе. Така. Ето и място го заклювам. Ме е близо до реки. Добре. Стак 4. Правим един крафт. Да си направим. Сега първата вечер ще простим под земята. За първата вечер. Това ще не е миналата. Но ще зарадим. Тъй кабел. Там залката ще го завеждаме. Чакай. Добре, никой не ми пише. Купим. Крафтинг. Една пичка. Добре. Да, ще почна. Почна да ми е тъмно.
Сколко правя? Wooden tickets. И така. Да, хора, аз играя на 0.14 стара версия. Не знам защо. На другите много ми лагия и бъгва. Но. Не точно, че ми лаги, просто всичко е бъгало. Да, надявам се наистина да ни лаги, защото на мен не ми лаги лично. Да, днес искам да ви разкажа какво се случи в учи. Днес, прибирам се от училище, нали? Някакъв във втория етаж ми вика: Жоро, Жоро. И аз казвам: what the hell? И ми изказах просто: няма никой. Какво стана? Каза се, че някакъв голям ми вика, аз не го познавам. Махна ми, ясно махна. Изказах: ай бай. Тей, да, хора, има много непознати, които ми знаят името, но аз не ги познавам. Лавичко, как се получи са? Добре, тъмно. Че да копам. Тей. Искам да си пъка стол. Не. Добре, бе. Куда? Айрон! Че да се направя кабел пикекс. Хора, Айрон, не съм го видял. Първият ми Айрон. Колкото май омага, ще го кръстим Айрон сървъра. Виж, аз вече сетих една идея. Да ми харесва. Добре, вие ако искате, сега може. Не, карай. Не искам. Вижте, какво си измислих. Да ми е по-интересно. Още Айрон. Тут и без още Айрон. Да, това е кабел. Дай. Извинете. За ми е по-красиво и кое и така се го направя на пътека. Хубаво. Аре, 5 часа чак. Почти стана ден. Аз ще продължа да се разкрасявам мината. О, не, ти тук много му пречи. Самахати. Тенк, тенк. Да, аз убих Ендър Драгона. Убих Ендър Драгона на PlayStation, закупих си Minecraft от Steam, от Google Store. Ще ми дойде мила. Телер ми не мога да се изкажа. Добре, аз до тогава ще направя една брадва да събера малко дърво. Аре бе, колко дълга вечер е той. Те с неща само ви кажа, че тук ще си ги оставя. Тен. Писа и ще дърво на едни. Добре, аз излизам вече.
Тен, терен, тен. Оп. Виж колко яко се получи. Киф. Нарочно искам да търся вилич, защото... Стана ден. Става. Или не? Става ли? Чакай. Той от към пречи. Ето. Често понякога ми бъгва. Добре. Значи и така не бива. Тъй, става ден. Аз излизам да събера дърво. Бум шакалака, бум шакалака. Чайче хора, искам за малко да спра видеото. Ще се върна, когато се върна, защото не съм трябва. И така върнах се, събрах малко дърво и хем ми се разшири място. Добре хора, искам да ви кажа, че... И сега ли се сетиха нещо да ми... Добре хора, пак ще спра видеото, защото нещо ми бъгва. Не, нещо ми пише, аре.